мисля, че той ще ми донесе успех. Ще бъде записано на клип. Американка малко, бе. Леко разумеща американка. Е, за тия... как е налапала на този болен? Е, за тия риби сме дошли. Тя не има влезе в кепата, бе, човек. Мене ми се струва адски голем. Не съм я... Като кажеш, ще ти я фана. Да, епа ли бе, човек? Абе, ще ми... Боби, ела, виж какво чудовище! Монстърч! Е, влезнал кепа, аз си мислех, че не е влезна в кепа. Ела, виж каква бабалюга! Ой, че те жив... Оп, оп! Бат! На блесни... на блесничка! Ай, взимай я, ще я снимам. Пускай. Дай да я пуснем във водата. Пускай. Е, така на обратно. Да я влизам, да я пускам ли? А? Дари на китайската блесничка. Някакъв плъх или заек. Не мога да го, не мога да го определя. Некоя пастърва го завляка. Да, сигурно некоя пастърва, но сигурно е заек. Те да го знам. Мина ли дълбокото? Е, как бе, аз съм бутра, бе.
преливаш. Аз се виждам. Е, тука са ти. Приятел е, да. Зимата няма да ти, ама. А? Тя си зима ли? О, бе! Е, сега ще ви покажа трофейната пастирна. Е, за тия пастърви сме дошли. Само на сенката му се отвори късмета днес с новия такъм. Хвана две големи пастърви. Ей го на. Вече почивка, ще му забраняваме да лови риба вече, защото да остане и за нас. Ай. Хванете йо! Чак, чак, че... Давай, Боби, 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 тук, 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 тук! Кучко, кучко! Бабанка, ватко! На понтерчето, чувак! Ау, как е изкривила куките! Паси, видяли ти джъмпове направи това! Паси, майката! Гледай как изкриви куките, чувак! Чавай! Паси, майката! Я вземи тази туешка. На сега, ева, ме снимаш. Да видиш ми. Хващаш ли? Оперирай така. Тебе? Добре, да. Е, за тия пастири сме дошли. Огромни американки. Чакай, че не се побира. Тя не е вкусна. Добре, добре. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се, така мотивирате да правя още и още видеа. Чао и до скоро!